Hotspot. Hotspot. Здрасти, как се казваш? Изабел. Кой ти е фаворитът тази вечер в X Factor? Моля? Кой ти е фаворитът тази вечер в X Factor? Рафи Бухасян. Така ли? Да. Какво ще му пожелаеш? Много успех, стискам му палци, той знае, аз го подкрепям. Ти го познаваш? Да, той ми е приятел. Така ли? Да. Ти е гадже? Не. Кажи. Не ми е гадже. Няма да казваме на никой. Не. Кога ще поздравиш с неговата песен тази вечер? Всички приятели от Бургас и всички мои приятели от София. Hotspot.